Какво става, готини пичове? Аз съм Shadow Hex и днес ще направя коледен клип. Да, чухте, коледен клип на Minecraft Pocket Edition. Сега не знам защо мача това забили. Какво стана? Майкам. Но ще извинявате за тази грешка. Нещо ми свърли, не знам защо. Това защото сигурно е това. Новата версия 0.17. Чупих кличката. 0.17.02 и на моменти ме изхвърля, както виждате, както видяхте преди. Дано клипът да ви хареса и ако е така, дайте му един палец нагоре, абонирайте се, ако още не сте го направили и какво друго, оставете един хубав коментар. Да започваме с клипа. Коледа, ще го кръстим този world. Cheat, окей. Ще оцеляваме в селото. Oh yeah. Мога да направя такава поредица с Ghost Front и мисля Shadow Killer. Да, това е моят нов скин. Ето това. Сега да започваме с оцеляването, стига сме говорили. На мен ми казаха, че на тази версия може да се телепортира, като си пуснеш чиита. Но сега ще се опитаме, а и ако не стане, ми оставете долу в коментарите дали съм го написал грешно или не става да се телепортва. Така, започваме с дървата. Като съберете 16 дърво необработено, това е цял стак обработено дърво. Аз ще събера 7 за всеки случай, ще си направя само fuck you. Ще го преработя един крафтинг тейбъл и една кирка мога само си направя, не знам. Сега ще слеза по земята да скопая малко ресурс. Малка му. Да, bitch, I see me say what I can do. Може после да кача клип на Асфалт 8 през седмицата. Motherfucker! През седмицата може да не снимам с други, а може само аз да ще качвам гейминг клипове. Защото другите ще трябва да учат, и аз трябва да уча, но първо, преди 8 минути съм си дойдел. На мен работата ми е такава. Идвам си, ям, играя малко на телефона, после пиша и докато стане 4 часа съм на телефона си. Това ще ми е нещо като закрита мина, мисля. What the fuck you? Скоча! Сега ще си направим от камък материали.
меч, кобълстон и лопатка. Damn, нига! Хора, както на всеки клип съм си казвал, клиповете ще са ми от не по-малко от 12 минути. А някои клипове, защото на рекордер не ми показва колко съм продължил да снимам. И може да ги спирам на 8-та минута, така че не се сърдете. Сега. Тук ще напиша. Колибата на Shadow Head. Окей. Damn, нига. Е така. Без да пипаш нищо. Бе. Бе. Ти пък къде искаш да влезеш, бе? Сандур. Някой то. Паднали от някакви саландурски майки. О, кравички. Мисля, че всеки клип да ми е с коледно интро, тъй като наближава Коледа, ще направя промо клип или мога да вледа в OnoZone.bg да питам дали ще може да ми дадат да направя такава промоция, като отидат в магазина, да кажат моят код и ще им направят 10% отстъпка. Така поне са ми казвали. Де веселаците? Няма да идеш, не. Поведето. Излезна ли? Всяка влезете ли? Ще влезете ли? Опреси ще влезете, мамка ви мръсна. Хора, мисля това да е краят на този клип, тъй като че не знам рекордер колко минути ми даде да снимам. Той мога ми даде около 4 часа да снимам, но в YouTube, тъй като коефициентът ми е малък, 15 минути, ще снимам колкото е този клип. Мисля вече 10-12 минути. Няма как да е 12 минути. Хора, добре. Както на всеки клип казвам, дайте един лайк, абонирайте се, ако още не сте го направили, нищо няма да ви стане. Напишете хубав коментар и както на всеки клипче казвам, ще се видим когато се видим. Чао!